възрастен мъж е с 40% изгаряния след пожар в дома му. Според съседи, подаденият сигнал на телефон 112 е бил забавен. Петима властници от Хасковска област с установени несъответствия в имотните декларации. Кметът на Димитровград Иво Димов подари на първите две бебета за 2014 година юбилейни монети и играчки. Добър вечер, дами и господа, вие сте с новинарската емисия на ЕТВ на 8 януари. Възрастен мъж обгоря при пожара в дома си. 81-годишният Христо Стайков е транспортиран в тежко състояние в клиниката по изгаряния в Пловдив. Огънят в къщата му лумнал посред нощ, а според пожарникарите причината е късо съединение. За минути къщата на улица Веслец номер 5 е обхваната от пламъци, а възрастният Христо Стайков по прякор немеца се озовава в огнения капан. Предполага се, че по време на пожара той е спял в стая на първия етаж. Съседи първи виждат пожара и сигнализират на телефон 112. Като се събудих, какво да ви да видях, страшен пламък се показва от входната врата и докато се облека и да дойда насам, той вече почна да се показва, той значи вътрешно е горяло, почна и от покрива да гори. Възрастният човек е изведен от горящата къща през прозореца. Огънят е унищожил домът му напълно. На мястото са изпратени две пожарни гасили часове по стройката, която е на градоред. Пожарът е започнал в 2:15 през цялата нощ и тази сутрин пожарникарите дежуряха на мястото на инцидента. Христо е с 40% изгарен и има опасност за живота му. Според огнеборците причината за пожара е късо съединение. Именно бързата им реакция и дебелата преградна стена е спасила другата част от къщата, където живее една жена. Събудени полицията, че има пожар, бяхме заспали. Беше 1:20 и слязах долу и беше се разразил пожара вече. Изплашихте ли се така доста? Ма разбира се, как аз не можех да намеря по стълбището. Беше всичко пълно с дим, не можех да се ориентирам как да слизам надолу. Христозова обаче твърди, че диспетчерите на телефон 112 са забавили сигнала до огнеборците поне с 15 минути. За това седно време човека, ако се отиде, ще бъде точно поради тая причина, че много са закъсняли получаването на сигнала в Хасково. Пожарникарите беше много адекватна реакцията. Просто късно са получили сигнала от да са живи и здрави момчетата. Просто този етаж те го спасиха. Христо, който е арген, е живеел сам в двуетажната къща. Според съседи имотът е бил спорен и към него интерес имали и други наследници. По неофициална информация мъжът е писал няколко жалби до полицията, в които твърди, че е получавал заплахи за живота си. Още един голям пожар гасиха хасковски и димитровградски огнеборци с нощи. Възпламенила се цистерна пълна с битум, като опасността да гръмне е била голяма. За щастие, пожарникарите са успели да потушат стихията на време. Няма пострадали хора. Около 11:30 часа възниква пожар в цистерна пълна с битум в бившата асфалтова база край Димитровградското село Крепос в местността Бъскачука. Към мястото веднага са изпратени 4 противопожарни автомобили, 2 от Хасковската и 2 от Димитровградската пожарна служба. 30 огнеборци в продължение на часове са гасили огнената стихия. В цистерната имало около 10 тона битум, от които са изгорели 7 тона. Днес екипът на ЕТВ не бе допуснат до мястото на пожара. Работниците в базата обаче коментираха, че имало голяма опасност течният асфалт да гръмне и да предизвика големи щети, което за щастие не се е случило. Причината за пожара е нарушена технология при ремонт на цистерната, обясниха от противопожарната служба в Хасково. Спасени са 15 броя битумни резервуари и технологично съоръжение. Присъдите на шофьори, причинили смърт на пътя, са малки. Това твърдят родители на 6 деца, загинали при жестоката катастрофа преди 3 години на Великден в Симеоновград. Върховният касационен съд определи окончателна присъда от 12 години затвор за шофьора на колата Даниил Георгиев и 7 години за братовчет му Живко Желев, който си позволил да даде ключовете на автомобила на пиян шофьор.
Родителите настояха за максималното наказание, предвидено от закона, 15 години лишаване от свобода, но магистратите потвърдиха присъдите на апелативен съд Пловдив. Дано Георгиева е признат за виновен, че в нощта на Великден преди 3 години е управлявал пиян и с несъобразена скорост автомобила на братовчеци. Връхлетяла е върху група младежи на тротуара. 6 от тях загинаха на място, 2 бяха ранени. Братовчет Моживко пък получи присъда, защото е позволил на пиян шофьор да управлява колата му. Не мога да кажа, че съм удовлетворена от тяхното решение, защото за нас вина имат и двамата. Доколкото е тежко престъплението на Данаил, толкова е и на Живко, защото ако не беше дал Живко ключовите, ако не беше позволил на Данаил да се качи в пияно състояние, сега нямаше да сме тук и да говорим. Ами не сме доволни в крайна сметка. Това не е нищо за това голямо убийство, но макар че... Ако не бяхме дикали толкова шум, нямаше да има и тия пресъди. Според близките на загиналите деца има грешка още при досъдебното производство. Те твърдят, че шофьора, освен че е карал бързо, е бил пиян и е бил другиран. Това е компания наркомани, която беше прикрита. Ако нещата си бяха избарани от самото начало, както трябваше, без да се прикрива истината, трябваше всичко да е с друг край. Според родителите няма възмездие за смъртта на децата им. Те негодуват и срещу по-лекия затворнически режим, на който са осъдени виновните за катастрофата. Те изобщо не заслужават да живеят. Кой коцка да ми говори, аз съм краен от тази гледна точка, за тях смъртна присъда. Не до животна присъда, а смъртна. Близките обмислят вариант за делото и в Международния съд в Страсбург. Петима от Хасковска област попаднаха в списъка на Сметната палата за установени несъответствия в годишните им имотни декларации. Те заемат висши, държавни и общински постове. Сред тях са двама съдии, шеф на общински съвет, заместник кмет и бивш заместник областен управител. Първите двама с пропуски в подадените декларации са съдията от окръжен съд Хасково Недялко Паталов и свиленградски магистрат Ива Гогова. Паталов е пропуснал да декларира дарена на съпругата му нива с площ от 9,4 декара в село Конуш, както и дяловото и участие в Крузо ЕЛД. Гогова пък не е вписала вземанията на съпруга си, възлизащи на 29 000 лева от юридическо лице и 9 900 лева от едноличен търговец. Шефът на общинския съвет в Свиленград Георгий Еленков не е декларирал собствеността на половинката си, една втора идеална част от ниви, 25 декара и лозе по-малко от декар в любимешкото село Георги Добрево. Заместник кметът на Минерални бани Муса Чулак също има пропуски в подадената декларация. Той не е вписал 40 декара ниви на съпругата му в Караманци. Бившият заместник областен управител Николай Нанев не е декларирал дяловете на съпругата си в две фирми – Недея НН ЕООД и Нанев асоцииране ЕООД. Съгласно закона, списъците с имената на лицата, за които проверката е приключила с заключение за несъответствие, се изпращат на изпълнителния директор на НАП за предприемане на действия по реда на глава 14 или 15 от ДОПК и на председателя на ДАНС. Болница Света Екатерина в Димитровград се нуждае от нов управител. Това заяви кметът на общината Иво Димов. По думите му, продължава да растат дълговете на болницата и те вече са над 3 милиона лева. Преди дни комисията за избор на нов управител реши, че единият от кандидатите за управител на болницата, доктор Християн Стойков, отпада от надпреварата заради липса на документ, удостоверяващ придобиването на специалност. Кметът Димов е на мнение, че в писмото, което Здравното министерство е изпратило до Общински съвет Димитровград по повод запитването за нужната квалификация, няма еднозначен отговор за казуса. В него е записано, че приложената диплома на доктор Стойков не удостоверява придобита специалност по реда на наредба номер 34, но удостоверява притежаването на необходимата квалификация по здравен менеджмент по смисъла на наредба номер 9 за условията и реда на провеждане на конкурси. Кмета припомни, че още по време на първи обявен конкурс за управител на многопрофилна болница за активно лечение Света Екатерина преди година е водил разговори с Здравното министерство, откъдето са заявили, че няма причина доктор Стойков да вземе поста управител на многопрофилната болница. Единственият възможен вариант според мен е да се обяви нов конкурс, четвърти пореден конкурс и оттам насетне. Не знае. Винаги съм казвал, че тази болница трябва да съществува. Продължавам да го твърдя, само че за да съществува тази болница трябва да има конкретни промени и те трябва да започнат именно с управителя. Най-скоро време Общински съвет трябва да реши как ще процедира, за да спре кризата в Общинската болница.
Юбилейни монети и играчки получиха две бебета, родени първи тази година в Димитровград. Даровете им бяха дадени от кмета на общината Иво Димов. Инна се е родила на 5 януари. Тя е първото дете на 27-годишната Деница Атанасова. Лесно се майка не става. Имаше болки, но всичко минава. Забравя се, като я видиш и всичко минава. Да е жива и здрава и да има късмет да се справя с трудностите на съвремието ни. Юбилейни монети и цветя имаше и за малката Людмила и майка и Стефка Миткова. Бабето също се е родило на 5 януари в акушеро-гинекологичното отделение на болница Света Екатерина Димитровград. Децата са бъдещето не само на Димитровград и на държавата ни. Ние правим всичко възможно наистина да предприемаме мерки, с които да увеличаваме раждаемостта. Знаете, тази година с решение на Общинския съвет беше създаден фонд инвитро. Правим всичко възможно, за да подпомагаме гражданите и хората, които имат желание да използват този фонд, за да може наистина да се повишава раждаемостта. С пожеланията за здраве и благоденствие на малките дами и майките им, кмета донесе в родилното и торта за целия екип по случай 8 януари, честван като ден на родилната помощ. Той пожела на медиците повече работа и повече бебета през новата година. Възрастен мъж бе блъснат на пешеходна пътека на Хасковският булевард България, до бившата печатница днес по обяд. От удара 78-годишният Делчо Поп Георгиев е с контузии на китката и коляното, както и с счупен зъб. Делчо Поп Георгиев тръгнал да пресича по пешеходната пътека, когато автомобил Форд внезапно връхлетял върху него. Колата идвала по моста от посока на съда и искала да завие наляво. За да вземе завоя преди идващите по главния булевард коли, шофьорът карал с по-висока скорост. Иска да влезе, да наруши, да не чака оная кола, която идва по главния път. Иска хем да влезе в главната артерия, хем и да свива вляво. За на себе, нали? И хем нарушава това и зато и влиза бързо и ме удря. За щастие, Делчо Георгиев се разминал с леки контузии на китката и на коляното. Старецът получил и временна загуба на съзнание. Той бе прегледан в спешното отделение, където медиците му направиха рентгенови снимки, за да проследят състоянието му. Аз падам, единият зъб е стеклати, завадение. Да. Падам. Може би половината и повече калник ме праска, левия му калник, нали, свиво вляво. И падам цели, ужасни болки, не мога да мръдна, изгубих съзнание. Влязоха, два му души. Дигна, ама трябва да седна на тротуара. Къва е файдата? Може ли така грубо да карат? Хем иска да влезе, да превари оная кола, как е. Къде бързате за секунди, бе? И чакайте, бе. Във Форда са пътували двама мъже, единия млад, а другия възрастен. Кой обаче е шофирал, остана неясно. Хасково и Димитровград бяха обхванати от гъста мъгла тази сутрин. Въпреки намалената видимост до 70 метра, много шофьори се движеха без фарове на пътя. В сутрешните часове гъста мъгла имаше в почти цялата Хасковска област. В Хасково видимостта беше около 100 метра и се подобри до около 10 часа сутринта. Най-ниска видимост, едва 50 метра, имаше в Тополовград. Бялата пелена на Димитровград обаче се стелеше почти до обяд, като видимостта бе около 70 метра. Шофьорите обаче не се притесняваха, а някои от тях смело се впускаха в приключението да карат без фарове, въпреки че едва се виждаше осевата линия на пътя. Метеоролозите предупреждават, че и утре над почти цялата страна ще е мъгливо. Код жълто е обявен в 24 области, сред които и Хасково. От пътна полиция призоваха шофьорите да бъдат изключително внимателни. От областно пътно управление също сигнализираха за опасна мъгла, като утре в по-ранните часове пътните настилки ще са влажни, затова трябва да има повишено внимание от страна на водачите. Такива бяха новините днес. Останете с прогнозата за времето и програмата на ETV. Ние ви желаем хубава вечер!